Уважаеми, получателят на А тези съображения от А всички бока уважаване на А вашия социален, политически, образователен и религиозен статус, изпращах тези прециозни съобщения. На А вас, прочетете са концентриран минт и решете какво да А направите, ако вашето решение е да АБР голям да е ТКР голям мъдража, на ЕСЕ правайте да А се е надлъжително, защото са Р голям мъсществен, ще се използвате използвано. На О, ако имате избори да уважите съобщенията с гласевате ва и съдържало добре и да се дължите. Всички уважени и мерки от Авдумният Бог да се Бога направи вашият работ за всички тези съобщения за всички факти, и са Р голям шо се получава нашият точка, да се покажете правия път Р голям та на сигурната са и Р голям ка. С безплатно уважение вас всичкото Бога служба. Това е подарък за новото хилядолетие или по етиопски календар за подарък за нова година ва и служете човешки видове откриете очите и ушите, за да слушайте и вижте за следното са изследване. Бземе двоил двеменефиз. Кадиус ехедо емелек амен амхарен диалект съществено всичко Бог ва този невидим грях, обхванат времена, вие човешки родове, слушайте какво всемогъщият Бог е решил за вашата идване на съдбата. На следващите страници можете да намерите пълни съобщения относно нашата идваща съдба от всемогъщия Бог, който съди диша и. Ако имате интерес да чуете решението и преценката на последната му дума за всяка човешка съдба, просто прочетете следния показателен предговор, преди да отидете да прочетете основните пълни съобщения. Едно преди да решите да прочетете тези послания, изпратени ви от всемогъщия Бог, поне трябва да имате някакви знания за това какво означава вярата и да възприемате и тези послания, трябва да имаш малко вяра. Две, трябва да бъдеш вежлив, честен и искрен във всеки начин на подход към всички човешки видове, да разбираш начина на живот, особено да вярваш в всемогъщия Бог. Вяра запетая трябва да бъдеш такъв, за да избягате от идващия ад, трябва да се поставите в ръцете на всемогъщия Бог. Три, в този напълно изгубен свят, появата на тези съобщения създаде изненада за малцина, но също така и за много хора, загубили всички себе си в този демонизиран свят. Тези съобщения ще бъдат забавление и смях. Четири, толкова много хора могат да повдигнат въпрос, защо не са чували за тези послания през всичките тези три години. Такива мъже са искрени, това показва тяхната нетърпение да знаят истинската истина. За този искрен въпрос искам да ви уверя, че съм направил всичко възможно всички държави да знаят за тези послания. Бях дал пълните послания до всички заинтересовани правителства и международни организации, като ООН, ЕС, Великобритания, САЩ, Китай, Русия, Франция, Германия, Бразилия, Индия, Норвегия, Япония и Юг, Африка, Австралия, Египет и преди две години. Бях дал и първите послания за 17 държавни глави чрез техните посланици. Аз съм беден и беден син и слуга на всемогъщия Бог. Какво мога да направя отвъд това дадох на вашето доверено правителство? Да ви уведомят, трябва да е била тяхна отговорност, но те не са направили така, както се очаква. Помнете всички човешки видове, защо избраните от вас лидери не ви казаха за това. Вашата съдба решава появата на съобщения. Що се отнася до мен, причината е, всички днешни водачи са демонизирани всеотдайни слуги на дявола, макар да изглеждат искрени Божии хора, факт е, че не са, истинското им лице е да служат на дявола. Техния господар точка поради дяволската си стойка, те държат всичко, което може да ви помогне, да отстоявате истината. Всеки човек, който стои на истината, е враг за днешните световни лидери, които служат на интереса на дявола. Така те отказаха информацията, която е на вашето право да знаете. Пет, онези, които не познават и не уважават своя Създател, всемогъщият Бог, както казва Божието Слово, те ще бъдат дадени на тъп ум. Това е истината, на която сме свидетели днес. Шест, всички нации на нашата земя просто мислят и виждат причините веднъж, които са изправени днес към вас. Нашите световни лидери на политиката и религията, както виждате, те плачат много за демокрацията, с тази маска. За демокрация се покриват и те казват и плачат,
сякаш са застъпник на всички човешки видове, навсякъде, където се кълнат и дават думите си на обещават, тъй като те са пазители на правата на човека. Значи, тези думи са правени в дела, бихте ли дали своя свидетел не мисля. Така, в хода на смъртта ви, чрез всички форми на унищожение, те ви обещават за осигурен живот, когато загубите работата си, те все пак ви обещават, но докато сте свидетел, те спасяват богатствата. Те са и пазители на заможните мъже, когато отново стигаме до религиозните водачи, те също правят същото, както правят и световните водачи тези религиозни водачи, ако са истински слуги на всемогъщия Бог. Биха ви казали защо сте на изгубения демонизиран път, а също така биха ви казали за идващата ви съдба. И съдба, решена от всемогъщия Бог, но те не могат, защото те също са слуги на дяволите, заслепени от това световно знание, сила, алчност и пари, така че как биха могли да ви кажат пътя на спасението? 7. След появата на тези съобщения, почти всички лидери все още крият истината и се опитват да защитават разпространението на тези съобщения. Когато виждате симптомите на настъпващата ад-икономическа криза, финансова криза, природни бедствия, смъртоносни вируси, горещината на времето и итна, те дадоха ясно какво ще последва този демонизиран свят. 8. Както виждате, качеството на писане на съобщения и граматически ред не е добре, но ви съветвам да обърнете внимание на съобщенията само във всички точки. 9. Толкова много религиозни области се опитват да поставят пречка за разпространението на тези послания, но искам да им кажа едно. От този момент нататък вече няма спор, няма повече време да правите омразните си демонизирани начини на живот на тъмни правила. Единственото нещо, което бихте могли да получите, е това, което казват съобщенията и което ще решава за идващата ви съдба. Тези послания дойдоха не по нареждане на никого, а само от заповедта, волята и заповедта на единствения Бог, който е създал всичко, чието име е всичният Бог. 10. Преди да прецените съобщенията, четете го със сърце и ум и многократно, както всички сме свидетели на това, целият свят е на ръба на навлизането в тотално и пълно мащабиране и унищожение от наказващата ръка на всемогъщия Бог. Така че всички необходими симптоми вече стават видими. Всички форми на криза и всички форми на природни бедствия са признаци на идващия ад с невиждана пълна сила на унищожаване, така че по-добре чуйте за собствената си самозащита, ако я пренебрегнете. Зависи от теб, вие сте създадени да различавате лошото от доброто. Всички решения на всемогъщия Бог се основават на вашите лични избори. Днешните поколения са щастливи, защото са били посъветвани, толерирани с множество начини да се покаят, но човешкият вид никога не го е приемал като златна възможност, а вместо него той е обърнал гръб срещу любовта на своя Създател. Сега дойде и последният мач, всеки трябва да реши. Съобщенията поставят всичко пред себе си, така че от вас зависи да прочетете и да знаете скритата истина на идващата ви съдба. Пожелавам ви добро четене и разбиране. Помощ П.Р. Голям Ръва О.З.А. Всички човешки видове, издаден на 7 ноември 1998 година, етиопийски календар, или издаден на 15 ноември 2006 година, европейски календар. Настоящото съобщение е първото решение, може да се ползват като жълтата светлина. Известия прочетете внимателно съобщенията, когато давате на другите, трябва да давате всички страници. Не извъждайте добавяне или реформиране, ако сте го направили, ще понесете наказание. Дайте го безплатно, както направих и аз. Тези, които ви дават с желание, можете да приемете само разходите си. Изпратете го по факс, изпратете по пощата, пуснете в интернет, уебсайт и т.н. Отпечатвайте го по списания, вестници, пускайте го в ефир по радио, телевизия, на всякакви медии. За тези, които никога не правят в съответствие с поръчките за съобщения, трябва да прочетете от списъка с заповеди какво наказание ще понесат. Никой не е забранен да изпълнява хубаво задължение, нито той е лидер, нито индивид. Те се измерват в съответствие с искрения и разкаян акт. Всяка добра постъпка започва от обикновени битови дела. Пожелавам ви добро невероятно!
Четена 7 ноември 1998 година, етиопийски календар. Съобщение 1 за Ра, всички човешки прави, който живее всички лаица и на Ра земята да Ра почестваме почитата и даван благодари на Ра своето съкредно име. Абавалб. МНФ Съекидас Ехеду Емелек, всички Бог, нека свещеното му име да бъде хвалено и почетено. Амин. Нека благодарим за създателя на всички човешки видове, които живеят във всички лица на земята. За всички вас, които живеете с различни езици, места, различни култури, във всички различни области, щати, континенти и във всички части на нашите планети, позволява тези съобщения да бъдат адресирани и да достигнат до вас. Онези, които ръководят световните нации и тези, които са водачи на различни религиозни институции, като проповедници, организатори и като бащи, тези от вас, които са учени, философи, командири на армии, царе, ръководители на международни организации, онези от вас, които смятат, че управлявате света чрез вашата сила и богатство, особено Америка, Вавилон, и тези от вас, които са част от всичките и изневяра и грях, Европа, Азия, Арабия, Латинска Америка, Африка и всички малки щати, които са създадени да служат на вашия господар САЩ. За тези от вас, синове на всемогъщия Бог, които изпитват големи трудности и предизвикателства поради вашата вяра и любов към всемогъщия Бог, защото съм пълен с материя, духът в мен ме ограничава, ето, че коремът ми е като вино, което няма отдушник, готов е да се спука като нови бутилки. Ще говоря, за да бъда освежен, ще отворя устни и ще отговоря. Задача 32, 18, 20. Както бе споменато от всемогъщия Бог, поради принудителното изпълнение, поставено върху мен, чуй, че ще издам това послание на всемогъщия Бог. Спорех с Господ из ума си да не говоря, както направи Йонас, но като се съпротивлявам на волята на Господ, не мога да продължа така, че не мога да спра или да се съпротивлявам на ним, въпреки че съм тъжен. Ще ви разкажа за идващата съдба на нашата планета Земя, защото трябва да се подчиня на заповедите му. Нещо това предупреждение и настоящото решение достават за вас. Толкова съм малък в знанието, аз съм грешен човек, който няма нищо във всяко ежедневие от мен, аз съм гражданинът на Етиопия, в който винаги я определяте като най-бедната държава в света. Това съобщение има 4 части. Едно за нашите съвременни епохи учени, управители, проповедници, господари на греха, прелюбодейства, содомити, убийци, разбойници, врагове на бедните хора като цяло, синът и слугите на дявола, които работят ден и нощ, за да унищожат законите и заповедите на всемогъщия Господ. Това послание е за нашите времеви змии. Две, това послание е за онези, които се организират под чадъра на религията като католици, протестанти, православни, англиканци и останалите, които са институционализирани под името християнство. Три, за всички онези, които винаги страдат поради тази планета, покрили тежки грехове. 4, това послание е за етиопците и нейните лидери, идваща съдба. Като цяло в това послание ще получите, че светът и нацията на големи грехове и престъпления ще бъдат наказани и съдени за своите дълбоко вкоренени престъпления и грехове. Да чуя това решение и наказание, което може да сте готови да знаете или не, но зависи от вас. Ще ви отнеме вашият господар дявол, вашето знание, вашето богатство никога не ви спестява. Смята се, че това съобщение съобщава на грешниците за предстоящата им смърт на заповед. За искрени и учтиви хора на всемогъщия Бог, те ще чуят съдейки глас, бащинството му нес и гарда срещу всяка опасност. А за споменатите в на едно, това е посланието, отворете ушите и очите си и слушайте. Едно, кои са всички нас тук живи днес? Господ говори и заповяда да спазвате съботния ден. Почитай баща си и майка си като Господ, лицето си лице в лице на планината отсред огъня. Аз стоях между Господа и теб по това време, за да ти покажа Словото Господне, защото се страхувахте поради причината огън и не се качи в планината, казвайки, две, аз съм Господ, твоят Бог, който те изведе от египетската земя, от дома на робството. Три, няма да имаш други богове преди мен. 4, не си прави за вас прави кумир, или който и да е като нос на всичко, което е на небето горе, или което е на земята долу,
или че е във водите под земята. Пет не се поклонят себе си пред тях, не им служат. За мен Господ, вашият Бог е Бог ревнив, който въздаван беззаконието на бащите върху децата на третото и четвъртото поколение на уния, които ме мразят. Шести показва милост към хиляди от тях, които ме обичат и спазват заповедите ми. Седем няма да приемате името на Господа, вашия Бог, напразно, защото Господ няма да го задържи. Пазете съботния ден, за да го осветите, както Господ, вашият Бог, ви е заповядал. Невероятни грешници от нашите векове, кой сте вие в края на краищата, казва ви, всемогъщият Господ, вие сте пълни с горд днес, може да разчита на вашето желание, и пренебрегвате всемогъщият Господ, кой е опънал и създал тази земя и небето, ти си буклук, в крайна сметка кой си синовете на змията, които се смеят и обиждат вашия Създател, кой си ти, за да направиш всичко това? Ако дишащият ви нос бъде затворен, веднага ще умрете. Та кой си ти? Само не забравяйте, че сте прашинка и нищо не виждате пред всемогъщия Господ. Само чуй какво ти казва Господарят. Кой е измерявал водата в хрелупата на ръката си и е измервал небето с педя и е разбрал праха на земята с мярка и е претеглял планините в кантар и хълмовете в равновесие? Кой е насочил духа на Господ, или това, че неговият съветник го е научил с кого се съветваше и кой го наставляваше и го учеше в съдната клетва и го научаваше на знания и му показваше пътя на разбирането? Ето, народите са като капка от кофа и се броят като малкият прах на везната. Ето, той поема островите като много малко нещо, и Ливан не е достатъчен за изгаряне, нито зверовете там са достатъчни за всеизгаряне. Всички нации преди него са нищо, и те му се броят по-малко от нищо. И суета на кого тогава ще оприличите Бог, или какво подобие ще сравните с вас? Исаия 40:12-19. За споменатото погоре слово на всемогъщия Бог, какъв отговор имате? Нямаш какво да кажеш, но вие направихте себе си над Бога, като разчитате на знанията си, направихте си решение и забранител на каквото и да било, пренебрегнахте Божието Слово. Вместо думата му сте издигнали собствените си закони и изтрихте Словото на всемогъщия Бог, заменили сте го с закона си. Беше ясно, за да видите вашия горд днес, вашият успех в бизнеса и мъдрост сте направили за отказ на всемогъщия Бог му съществуване, така че е невиждано, не може да бъде видяно в бъдеще и не е видян грешник като вас. Не ви ли нарежда всемогъщият Бог Богът на всичко Господ, Богът на Авраам, Богът на Моисей, Богът на Илия, Богът на Павел, Богът на Йона? Не ви е наредил, не каза ли следното? Десетите комендари. Осем и Мосей повика целия Израил и им каза: чуй, о Израил, статуите и съдът, които днес говоря в ушите ти, за да ги научиш и да ги пазиш и вършиш. Господ на нашия Бог сключи завет с нас в Хорив. Господ не направи този завет с нашия баща, но с нас, дори и ние. 9. Но 6 дни ще работите и вършите цялата си работа. 10. Седмия ден е събота на Господа, вашия Бог. В него няма да вършите никаква работа, вие, нито синът ви, нито дъщеря ви, нито вашите служители, нито слугините на слугинята, нито вашият вол, нито задника ви, не всяко ваше добитък, а не вашето непознато, което е в портите ви, за да може вашият слуга и слугинята ви да почиват, както и вие. 11. И не забравяйте, че бяхте слуга в египетската земя и че Господ, вашият Бог, ви изведе оттам чрез мощна ръка и протегната ръка. За това Господ, твоят Бог ти заповяда, че дните ти може би са се удължили и че може да върви добре с теб в земята, която ти дава Господ твоят Бог. Няма да убивате, нито прелюбодействайте, нито ще откраднеш, нито да свидетелствате фалшиво срещу ближния си, нито ще пожелаете съпругата на съседите си, нито ще пожелаете къщата на съседа си, нивата му, нито слугата му, нито вола си, нито задника си, нито нещо, което е на вашите съседи. Деверономия 5:1-21. Всички тези заповеди, споменати погоре, са подредени от нашия всемогъщ Бог, но ти ги отрече и пренебрегна. Вие циментирахте прелюбодеянието като правилно задължение и го узаконихте и го приложите на практика, дори минавайки през него. Вие отново засадихте най-омразните действия на содомизма, далеч отвъд това,
което сте направили в църквата, вие го практикувахте рутинно, женските също правят същото, направихте жена бишоп, като нарушавате и пренебрегвате един от всемогъщия Бог, наредете десетите задължения, което казва, че не убивайте, вие никога не сте гладали, затова в името на властта, богатството, за бизнеса, за чест сте убили и все още убивате. Никога не сте се задоволявали с убийството на един или двама души, така че да задоволите жаждата си за убийство, вие създадохте най-разрушителните оръжия като ядреното, значи си убил в милиони. Вие изучавате изкуството да убивате като изкуство. Вашите предци се научиха на убийства от дявола на име Гадреел. Вчера той ви научи да убивате един човек абеално, но днес той ви накара да знаете изкуството да убивате милиони наведнъж, докато всички сме свидетели на това, вие сте натрупали ядрени, биологични, химични, неутронни, реактивни, бомби, танкове, артилерия и ракети, да го кажем наистина. Кой знае броя на оръжията ви, в които сте се скрили, освен Господ и дявол? Господаря ви са всички тези натрупани оръжия. Вие убивате и все още убивате заради власт, богатство, слава и тна. Данът стил, това е една от 10-те заповеди, които всяка нарушава и пренебрегва, с различна тактика и система. Човешки вид краде и мами, не давайте невярно свидетелство. Показания, тази заповед на Господ винаги се пренебрегва от всички мъже и жени, всеки ден всеки лъже. Освен това, всички мъже и жени се учат да лъжат като изкуство. Всеки лидер, управител приема лъжата като способност, изкуство на дипломацията. Те го използват като система за управление и измама на хората, които управляват. Обичай брат си така, както обичаш себе си. Тази заповед вече е напълно забранена и изтрита. Вместо това той грабва вещи на брат си и жена си. Почитай майка си и баща си. Тази заповед също е забравен факт. Вместо да ги уважава, той или тя ги унижава. Той или тя преценява старейшините си и решава съдбата им. Спазвайте съботния ден. Никой не спази този ред. Той вече пренебрегна и тези заповеди. Не наричайте името на баща си за нищо. Тези заповеди също се заличават. Вместо това той се закле в името на Бог с лъжи. Най-сетне Господ заповяда това. Не се поклоняйте на други богове. Ревнувам това и ще бъда изпълнен с гняв. Тази заповед никога не е карала човешкия вид да се страхува от него. По-скоро човешката раса създава свои собствени богове. Парите, знанието, отличията, идолите и силата на похотта, всичко това стана негов бог. Човек никога не измерва живота така, както Бог му е поръчал. Вместо това мечтае за пари, знания и двете са станали неговото живото застраховане. Той разчита на своите знания и пари. Той призовава всемогъщия Бог просто да прилича на християнин и претекст за другото му основно желание. Той моли Бога само за подписа си. Другият се извършва по собствена воля. Всемогъщият Бог не трябва да се намесва в цялостната му житейска материя. Какво сме ние свидетелство днес е гореспоменатата реалност. Първата мъдрост е да се страхуваме от всемогъщия Бог. Това би могло да се прояви единствено чрез спазване. Спазване и промяна на практиките на Господните закони. За да бъде така, човекът трябва да вярва от сърцето, ума и душата си, а също и да го прави практичен и да се подчинява на законите на Господ. Но е истинско, няма никой, който се е използвал да го прави, според Божиите заповеди. Така че, змии, накарахте целия свят да потъне с морето от грехове през всички части, а грях на земята царува, за да се напои с греха, се разглежда като чест. Когато се обличаш добре, изглеждаш страхотен човек. Когато ви видят в сила, изглеждате като истински съдия, но тъй като гробището отвън е толкова красиво, а вътрешното му е изпълнено с разпад, кости, ермити. Същото важи и за най-вътрешната ти, тъй като градът ви е красив и великолепен, няма полза, тези, които живеят в него, са змии и диви животни. Поради тези факти, земята на дома ни не може да ви пренесе. Етер да бъде във въздуха, на сушата, в морето, всяко място, където вашите грехове изпълниха всички него, по всяко лице на земята. Ръката на баща ти дявол го покриваше, не са останали места. И така, как би могъл да излезеш от този живот, напоен с грях? Никога, правиш ли го? Не, го правиш, защото това вече е станало вашето поведение. Всяка змия отглежда друга змия, значи сте змии, въпреки че сте създадени като човек.
Ваш дълг и действие са същите като змията. Всемогъщият Господ казва тези думи за теб. Слушай, приближи сега с твоите магии, из множество чародействата, където през си се трудила от младостта си, ако е така, бъди трябва да бъде в състояние да се печалба, ако е така, бъди бива да има предимство, ти си изморен в множеството на съветите. Нека сега астролозите, звездите, месечните прогнози да се изправят и да те спасят от това нещо, което ще те сполети. Ето, те ще бъдат толкова фини, че огънят ще ги изгори, те няма да се избавят от насилата на пламъка, не трябва да бъде въглен да се огрее, нито огън, пред който да седне, така ще бъдат към вас, с които сте работили, дори и търговците от младеща, те ще се чудят на всички в неговия квартал и никой няма да ви спаси. Исаиаш 47, 12. Както видяхте погоре, от словото на Всемогъщия Господ, никой не те спасява освен Него Господ. Точка това, което сте построили, ще бъде унищожено. За какво сте се трудили през всичките си епохи, които са си цивилизации, и това, което сте вярвали, от вашия малък държавен качулка днес до тази велика държава днес никога няма да ви накара да остана с теб знания и богатство, но за обратното, че ще бъде изтрита напълно и се превръща в бин прах. Как сте паднали от небето Луцифер син на сутринта, как сте отсечени до земята, което отслаби народите, защото как си казал в сърцето си ще се възкача на небето, ще прецизиран престола си над Божиите звезди в момента на събранието в северните страни, ще бъда като най-високия. Исаия 14, 12, 14. Сънят на вашия господар дявол е както е споменато погоре, както винаги ви е учил, вие се опитвате да живеете на луната, дори отвъд тази на Марс космическите ви кораби винаги отиват и идват, за да направят мечтите ви реални. Баща ти дяволът мечта е да бъде над Бога, вие сте на учениците си, така че да не имате някакви различни сънища, живееш и се опитваш така, както те е научил да бъдеш, но за нищо и е вярно и несъмнено ще станете нищо, и все пак ще бъдете свалени в ада отстрани, на ямата който те вижда, ще тесен поглед към теб казвайки, че този човек е накарал земята да трепери, това разтърси кралства, които направиха звета като пустиня и разрушиха градовете там. Това не отвори къщата на неговите затворници, всички царе на народите, дори и всички, лежат в слава, всеки в собствения си дом, но ти си излез от гроба като абонатно клонче и като дреха на убитите, прокарваш с меч. Това се спуска към камъните на ямата, като каракас, тъпкан под краката, макар че няма да се присъедините към тях при погребение, защото сте погубили земята и убиват хората злобните семена. Никога няма да бъдат прочути, подгответе клане на децата си за равенството на бащите им, че те не отглеждат, нито притежават земята, нито запълват лицето на звета с градове. Исаия 14, 21. Твоят баща дявол винаги кара държави и правителства да обезсмислят и като ги подтикват да извършат геноцид върху човешки род. Той никога не съжаляваше или не го чувстваше, той смаза всички нещастни хора с ядрени самолети и артилерии, така както прави и прави твоят господар, и ти неговият син правиш същото така. Вие, вашите роднини, всичките ви ще бъдат роднини, всички ще бъдат изтрити. Исаия Господ каза това, защото аз ще подигна против тях, казва Господ на силите, и нарязани на от Вавилон името, и остатък, а син и племенник, казва Господ, аз също ще го направя притежание за горчиви и басейни с вода и ще го помете с разрушението, казва Господ на силите. 14, 21, 23. Унищожението ви ще бъде както беше споменато погоре, трябва да знаете, че ще бъдете пометени, унищожени и унищожени, както каза Господ. Господ е Бог с доверие, Той ще направи това, което казва, със сигурност Той ще отстоява думите си за нашия век. Вавилон, САЩ, тези, които търгуват с нея, всички, ще бъдат съдени, както гласи следната дума на Господа. Господ каза това, и Той извика силно със силен глас, казвайки, че великият Вавилон е паднал и е станал обиталище на дяволи и притежание на всеки пълен дух и клетка на всяка нечиста и омразна птица, защото всички народи са пили от виното, от гнева, от блудството и земните царе,
Извършили блудство със свято и търговците на земята са восъчни, богати от изобилието на нейните деликатеси. Развитие 18. 2.4. Няма човек, който никога да не търгува със САЩ. Освен това няма човек, който никога да не търгува с Великобритания. Всички арабски държави, европейски държави, азиатски държави, латиноамерикански държави и африкански държави търгуват със САЩ и станаха богати и богати чрез търговия със САЩ. Да не говорим за щатите, всеки индивид или групи мечтаят да търгуват и да отидат и да живеят в Америка. Ако той или тя успее, те го преброяват, сякаш влизат в генет поради тази представа. Те се движат за пари, прелюбодеяния и ненумерирани действия на грехове. Това е времето на змията, така че всичко е лесно да го получите в Вавилон, САЩ. Поради този факт всеки мечтае да замине за САЩ. Помнете, че никога няма да избягате, ще бъдеш заличен. Никой не избяга. Този, който е създател на всичко, казва това. Чух друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, мои хора, да не участвате в нейните грехове и да не приемате язви, защото греховете изстигнаха до небето и до Бога. Той си припомни беззаконията и възнаградете я, дори когато ви възнагради и се удвои в нея, удвоете според нейните творби, в чашата, която е напълнила, напълнете до двойника си. Колко тя е прославила себе си и е живяла, вкусно, толкова мъки и скръб, дай я, защото казва в сърцето си, че аз седя кралица и не се стремя вдовица и няма да виждам мъка. За това язвите и ще дойдат в един ден и ще бъдат изгорени до края с огън, защото е Господ Бог, кой я съди. И царете на земята, които са извършили блудство и са живели вкусно с нея, ще я завият и ще я коментират, когато ще видят дима от изгарянето и да стои в страни от страха от мъките й, казвайки: ови, оня велик град Вавилон, този могъщ град, защото в един час идва съдът ти и земните търговци ще плачат и скърбят над нея, защото никой вече не купува стоките им. Стоката от злато и сребро, скъпоценни камъни и перли, финлен и лилаво, куприна и червено, и всякакъв вид дърво, и месинг, и желязо, и мрамор, и канела, и миризми, и мехлеми, и ладан и вино, и масло, и брашно, и топлина, и зверове, и овце, и коне, и колесници, и статуи, и души на хората, и плодовете, които душата ти примамва, се отдалечават от теб, и всичко, което беше хубаво и хубаво, се отдалечава от теб и изобщо няма да ги намериш. Търговецът на тези неща, които бяха обогатени от нея, ще се изправи след страха от нейните мъки, плач и ридания и казва: ови, ови този велик град, който беше облечен в фино белео, лилаво и червено, украсен с злато, скъпоценни камъни и графове, защото за един час толкова голямо богатство е изчезнало и всеки капитан на кораби, и дружината в кораби, и моряци, и толкова корабни сделки, стояха отдалеч и извикаха, когато видяха, че димът и гори, да кажем какъв е градът на този велик град, и хвърлиха до на главата си и извикаха плачейки и плачейки, казвайки: ови, ови този велик град, в който се обогатиха всички, които имаха кораби в морето поради скъпоценността си, тъй като за един час тя пусто се зарадва над нея. Небето и вие, свети апостоли и пророци, защото Бог ви отмъсти за нея. И могъщ ангел взе камък като голям воденичен камък и го хвърли в морето, казвайки така: с насилие оня велик град, Вавилон, ще бъде съборен и вече няма да бъде намерен. Изобщо и гласът на арфи, и музиканти, и на гащи, и на тръбачи, вече няма да се чуе при теб и нито един занаят, чия от какви източници може да бъде той, вече няма да се намери в тебе, и звукът от воденичен камък ще се чуе, вече не е в тебе и светлината на свещ няма да свети повече в тебе, защото твоите търговци бяха великите хора на земята, защото чрез твоите магиосници всички народи бяха измамени и в нея беше открита кръвта на пророци и светци и на всички, които бяха убити на земята. Откритие 18.4.24. Слушайте всички вас, големият Вавилон, САЩ, и вашите синове, Великобритания, Германия, Франция, Канада, Испания, Холандия, Португалия, Италия, Дания, Ирландия, Австрия, Австралия, Мексико, Русия, Япония,
Китай, Виетнам, Индия, Сингапур, Израел, Индонезия, Либия, Корейците, Куба, Иран, Сирия, Саудитска Арабия, Арабия, Белгия, Швеция, Норвегия, Финландия, Катар, Емирства, Куте, Египет, Алжир, Нигерия, Южна Африка, Бразилия, Чили, Аржентина и останалите малки нации, всички ще пиете приготвеното ви вино. Вашата цивилизация и богатство ще бъдат унищожени. Вашата кралица, САЩ, Вавилон и нейните най-обичани щати, всички те ще бъдат изгорени и димът ще се издигне до небето, ще бъдете изгорени. До пепел вашите симптоми, светлината, фабриката, красивите градове, украшенията, богатството, парите, мястото, където извършвате прелюбодеяния и вашите раси, всички те ще бъдат напълно унищожени. Той ще се превърне в място за размножаване на дивата природа като Ефрат и египетската цивилизация. Никога няма да останете. Останали симптоми, баща ти змията никога не те спасява. Нямате адвокат, като пренебрегвахте и обиждате Светия Дух, всемогъщият Бог, той ще ви помете за огън. Къде можете да се скриете? Къде бихте могли да отидете? Унищожението ви ще ви последва, както вие унищожихте бедния и нещастния. Каквото и да правите, те бедните ще ви наследят, те ще бъдат на най-високото място. Но преди това вашата клевета и позор ще изплуват. Първи вие атеисти, змийските синове, жестоки, онези от вас, които се доверяват на вашата мъдрост, и вие, които се доверяват и разчитат на вашето богатство, знанието, ще бъдат напълно унищожени. Тя ще изчезне като дим и няма да останат никакви симптоми от расите ви. Никой не ви спасява от дяволските си и греховни постъпки. Вие със сигурност умирате 7 пъти по-голямо от наказанието. За времето на Содомита огънят, който бе погълнал Содом, също ще ви погълне и унищожи с 7 пъти по-голяма сила. Вие напълно ще изчезнете от лицето на земята чрез направените от вас собствени оръжия. Когато се стигне до дължимия процес на вашето унищожение и унищожение, онези бедни синове на Господи, искрени свети, всички господни мъже и жени, под техния надежден баща всемогъщ Бог защитава вашето унищожение. Зашеметен и изненадан, те ще се очудят от истинската преценка на баща си, кой докосва хората на Господ Бог. Помнете и знайте, той е този, който винаги е доверие достоен, който ги пази. Поради доверието си в знанията си, винаги казваш и вярваш, сякаш няма. Бог, събирайки развалените кости от различни подправки, винаги казвате, вие сте измервали техните възрасти чрез вашите собствени изработени инструменти и сте маркирали възрастта им за милиони години. Въз основа на обосновката на вашето знание, вие опровергавате съществуването на всемогъщия Бог. На това сме свидетели днес. Вашата мъдрост ви подлуди и ви подведе до слепота, а също и вашето непроверено желание ви налуди. Така станахте като пиян човек от гордата си, носа на знанията си. Всички бедни държави и техните вещи, с синовете им станаха ваши слуги. Вие направихте държавен глава заради интереса си и накарахте всички да страдате от глад и бедност. Грабвате, вземате естествените им богатства и винаги казвате, че те няма да полага грижи. Земята, на която сте стояли, не може да понесе да ви носи с невидими грехове от вас. Така преценката ви стана бърза, така че ще се случи и ще ви хване за кратко време. Къде можете да избягате? Съдът на всемогъщия Бог ще бъде осъществен, никой не го спира. Искрената му преценка ще се появи скоро. Разрушението ви стои на стъпалата на вратата ви, ще се види скоро. Ови Вавилон, САЩ-ови, европейци, азиаци, африканци, латиноамериканци, Австралия, ови целият свят, къде се криеш? Вие сте мащабирани и измерени, резултатът станахте лек. Това е словото на могъщия Господ. Мейн Текелфер, както казва Божието Слово, ще бъдете сресани с огън. Тези, които винаги са страдали, и тези, които са се отдалечили от греховете ви и дори са се изолирали, със сигурност ще бъдат в безопасност и ще избягат от вашето унищожение. Надеждният всемогъщ Бог ще го направи. Бъза споменатите в съобщение 2. Отворете ушите и очите. С това съобщение можете да видите съдбата на различни вяри, а също
Така ще бъде разгледана и съдбата на отделните религии, едно за тези в името на християнството, католиците и техните водачи, протестантите и техните водачи, православните и техните водачи, и всички малки секти от християнството, вероизповеданията, които живеят във всички части на земната съдба, също ще бъдат обяснени две за онези мюсюлмани и техните водачи, които са широко разпръснати и виждани навсякъде, три конфуцианска, будистка, индуистична и други религии, които имат дълбоки корени в далечна и източна Азия. Всемогъщият Господ, който е създал всичко, ви казва: слушайте, защото, ето, Господ ще дойде с огън и с колесниците си, като вихър, който ще вдъхне гнева си с ярост, и неговото смъмряне с огнен пламък. Защото чрез огъня и меча си Господ ще се моли с всякаква плът, а убитите от Господа ще бъдат много. Исаия 66:16. Всемогъщият Господ те измери. Ясно е, че вашата жестокост обхвана всички лица на земята. Казвате, че сте отдадени религиозни водачи, но на практика вие изпълнявате задължението на баща си дявол. Разрушихте пътя на спасението, вместо него циментирахте жестоките, прелюбодейците и убийците. Така вашите грехове покриха всички лица на земята. Разгневеният всемогъщ Бог ще ви помете от лицето на земята, от меча и огъня. Затова пастирите чувате Господното слово. Така казва Господ Йова: ето, аз съм против пастирите, и ще изискам овцете си от ръцете им и да ги накара да не пасат стадото, нито пастирите да пасат себе си вече, защото ще избавя стадото си от устата им, за да не бъдат местни за тях. Езикил 34:70. В името на Господ Христос и християнството станахте пастири и станахте патриарх, епископ, архиепископ, свещеник, дякон, певец и проповедник, за всички, изглежда, че сте ангажиран човек да служи на Господа, но вместо това, което се очаква да бъде повдигнато ви себе си и отишъл за вашия бизнес, да се пренебредва и стадото си отговорност, че е това, което си правим днес. Ови, вие сте готови, цялата ви чест ще изчезне, вие и всичко, което сте натрупали съгрешено богатство, ще бъде напълно унищожено. Защото Божието Слово е открито от небето срещу всички нечестиви линии и неправди на хората, които държат истината в неправда, защото това, което може да се знае от Бога, се проявява в тях, защото Бог им го е показал. Защото невидимите неща от Него от създаването на света се виждат ясно, разбирани от нещата, които са направени дори от Неговата вечна сила и Бог главата, така че да са без извинения. Защото това, когато познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито бяха благодарни, а станаха напразни. Техните въображения и безумното им огнище беше помрачено. Изповедвайки себе си като мъдри, те станаха глупаци. Романи 1:18-22. Днешните християнски религиозни водачи, Бог те накара да знаеш всичко, което трябва да знаеш, броиш и наричаш себе си като изпълнена мъдрост, но напротив, ти си невеж. Във всички лица на земята сте изградили великолепни църкви, катедрали, с ненадминати архитектурни изкуства търгувате, имате страхотни университети и правите учениците си завършили с докторат, бакалавърска степен в духовното образование. Вие също владеете огромни библиотеки, правите много експерименти на толкова много неща, но трябва да знаете, че сте нищо. Но ти, Даниеле, затвори думите и запечатай книгата дори до времето на мнозина да тича и отзад, и знанията ще се увеличават. Даниел 12:4. Както е описано от Господното Слово, днешните знания са огромни и също бързо нарастват, но истината на Всемогъщия Бог не може да бъде открита от това световно знание и мъдрост може да се знае само за искрените и вярващи в истината, които са в духа. Днешните ни змии, вие променихте цялата истина чрез фалшифицираните си дяволски принципи. Днес целият свят е изцяло покрит със змиите. Над всички действия на всички места и църкви пълният акт на дявола е проникнал до дъното му. Всички вие сте се занимавали с бизнес, преподавате и подкрепяте това на Содом и го насърчавате да се прави и практикува, и вие също го правите. Вие благославяте и служите на жестоки водачи и управители и винаги ги насърчавате да продължат своите зли действия заради парите им вършите всички престъпления,
Така че виждайки всички тези непоносими дела на греховете, Всемогъщият Бог реши да ви посети с огън. Не можеш да избягаш от могъщата му ръка, хвърляни сте на смъртно наказание. Мюсюлмани, будизми, индуизми, конфуцианци и други подобни многолики религии, които се споменават. От 2-4, всички вие, вашите фолклори ще бъдат изтрити и ще бъдат превърнати в история във името на вашето фалшиво религиозно образование. Вие убихте и все още убивате Божии хора, свети и пророци. Така всемогъщият Бог се нуждае от кръвта им от вашите ръце, тъй като сте всеотдаен слуга на мрачното управление, ще бъдете пометен от огън, цялото ви надеждно богатство и всичко, което сте построили сгради, ще се превърне в прах. Не можете да намерите място, което да ви настани, но по-скоро случайно ще отидете в ада без остатък, ще бъдете пометен като прах. Това не е далеч. Запетая преценката ви е навън. Всемогъщият Бог вече облече битката си въоръжен костюм. Гневът му се запалва о земята ни плаче. Всички змии, които са покрили земята, ще бъдат пометени от огън. Това ще стане в близко бъдеще. Никой на земята няма да го спре. Това ще стане. Трябва да знаете, че нашият всемогъщ Бог е доверен Бог. Неговото обещание е обещание, което никой на земята не може да го попречи или спре. Това трябва да се знае от всички души от човешки род, както казва Божието Слово. Вместо да отменим Неговите свещени думи, ще бъде лесно земята и небето да отминат. Амин. Нека се появи искрената му преценка, благодаря за него. В това послание е за онези Божии хора, споменати в трети брда му се доверите, да се посветите на Неговото свещено Слово, да се приютите в Неговата благодат и спасение, да поддържате всички трудности, нещастия, задържане, позор, глад, да сте бедни, дори смърт, толерирахте цялата тази тежест. За всички онези, които изпаднаха в слабост в духовния си живот, поради бавността на всемогъщия Бог искрена преценка, дори да загубиш надежда, да обърнеш лицето си, като подадеш гръб, не е толкова нетърпение. Сега всемогъщият Бог е възкръснал, за да изтрие сълзите ви от лицето, да се спаси и да ви спаси от всички нещастия, така че бъдете посветени, не се притеснявайте, че всичко ще е наред. И ще сключа с тях завет на мир и ще накарам жестоките зверове да престанат об земята, и ще живеят безопасно в пустинята и ще спят в гората и ще ги направя, а местата около хълма ми са благословия, и ще накарам дъжд да слезе през сезона му. Те ще бъдат душове на благословия и полското дърво ще даде своя приръст и те ще бъдат в безопасност в земята си, и ще знаят, че аз съм Господ, когато разбих връзките на игото им и ги избавих от ръката на онези, които се обслужваха от тях. И те вече не са плячка на езичниците, и земните зверове няма да ги погълнат, но те ще живеят безопасно и никой няма да ги оплаши и ще издигна за тях растения с известност. И те вече няма да се изяждат от глад в земята, нито ще носят същото от езичниците. Така ще знаят, че аз, Господ, техният Бог, съм с тях и че те, дори домът на Израил, са мое стадо, стадото на пасището ми, са хора, а аз съм ваш Бог, казва Господар Бог. Езикил 34:25-31. Горната дума на Бог е предадена тук за всички искрени, добри, истински, с цялото си сърце, ум и душа, които обичат своя Господ Бог. Нека помощта, благотворителната благодат на най-високите ангели и любовта и благодатта на нашата майка Девица Мари да бъдат върху вас и застъпничеството на майка ни и нейната любов да ви обгърне. Когато нашият всемогъщ Бог царува в околностите на всички етиопски планини, той ще изкачи своята благодат и любов като изворна вода, ще ви накара да се съберете, съберете, около него като маслинова клонка. Там ще си починете и ще почувствате радост. Вашата меланхолия и безнадеждност ще бъдат променени в радост. Нашият доверен баща не се колебае да даде нещо, от което се нуждаем. Това ще се случи поблизо, ще бъде реално в близко бъдеще. Почисти се, дръж на своето, не отстъпвай, не се страхувай и не се притеснявайте, че земята сега ще бъде посетена. Тези, които се виждат в милостиви очи на Бога, никой не докосва нито една твоя коса, ще се изненадате от искрения си съд на баща си всемогъщият Бог. Нека да хвалим свещеното име на нашия баща всемогъщ.
Това послание е за Етиопия и съдбата на нейния народ. Всички етиопци са се отклонили от любимия си Бог и са се превърнали в подчинен на чуждата култура, оставяйки неговите доверени обичани думи и свещени заповеди. Заради тези дела той сега е хвърлен в непрекъснато страдание, вместо да вземат и да получат милосърдието и благословията на техния доверен всемогъщ Бог. Те молят всички свои желания от синовете на дяволския майстор Вавилон САЩИЕСА, но те не получиха нищо, защото онези, които молеха, са извършени синове на дявола, така че те не те чуват, защото те чуват и се подчиняват на заповедта на дявола. Ти ли на тези факти, тези, които винаги молиш, са врагове на синовете на всемогъщия Бог, така че те не ви дават конкретна помощ, по-скоро ви правят сляп посветен просяк днес, както виждаме и винаги го остроумни. В нашата страна Етиопия, нашето така наречено правителство, е всеобдаен слуга на демон са неуловим многостранен дневен ред. Всички етиопци са под дяволската хватка, подобни циментирани правителства. Правителства могат да бъдат премахнати само от силата на Бог. Видях палатките на кошман Етиопия в скръп и завесите на земята Медиан трепереха. Хебекът 3. 7. Да страната ни трепери за дълъг период, това е направено поради нашия ангажимент към греховния акт. Ясно е, че все още се ангажираме, грабеж, прелюбодеяние, жестокост, даване на фалшиви свидетелства, убийства, атеизъм, расизъм и т.н. Всички тези грехове и престъпления са извършени от нашите лидери и от хората като цяло. Ето защо всички страдания все още ни заливат. Дори и да е така, трябва да знаете, че всемогъщият Бог ще направи това. Отвъд реките на Етиопия моите доставчици, дори и дъщерята на моя разпръснат, ще донесат моите жертви. В онзи ден няма да се срамуваш за всичките си дела, където си престъпил против мен, защото тогава ще отнеса отсред теб тези, които се радват на гордостта, и вече няма да бъдеш надменна заради моя холи планина, и аз ще оставя сред теб скърбен и беден народ, и те ще се уповават на Господното име. Остатъкът от Израел няма да разпитва, нито да излъже, нито ще се намери измамен език в устата им, защото те ще се хранят и лягат и никой няма да ги оплаши. Зефания 3, 10-13. В онзи ден ще се каже на Ерусалим, не се бойте, и на Сион да не би твоите ръце да бъдат отпуснати. Господ, твоят Бог сред теб, е силен, той ще спаси, той ще се зарадва над тебе от радост, той ще почива в любовта си, ще се радва за теб с пеене, ще ги събера, скърбящи за тържественото събрание, които са от теб, за които упрекът към него е бил в тежест. Ето, по това време ще отметя всичко, което те мъчи, и ще я спася, която е спряла, и ще я събера изгонената, и ще ги получа похвала и слава във всяка ръка, където са били поставени на срам. В това време ще ви донеса отново, дори и във времето, когато ви събера, защото ще те направя име и оценка сред всички хора на земята, когато върна пленницата ти пред очите ти, казва Господ. Зефания 3, 16-20. Словото на Господ, което е споменато погоре, е казано за етиопския народ и ще бъде приложено в близко бъдеще. Всички жестоки хора, всички расисти, всички прелюбодеяния, всички водачи, губернатори, които са тирани, ще бъдат пометени. Всемогъщият Бог ще царува в Етиопия, така че етиопският народ трябва да разчита и да се доверява само на всемогъщия Бог. Той не трябва да се доверява или да разчита на знанието, богатството и културата на чуждия майстор. Той трябва напълно да изхвърли от сърцето си всички окови на чужденци. За всички бели господари какъв вид наказание се приготвя, вече го споменах в двете глави. Всички религиозни водачи, лоши дела и грехове ще бъдат посещавани от огън и ще му се даде стойност. Вместо да бъдат истински духовни водачи, те се превърнаха в истинската религия. Вяра ластици. Всички папи, архиепископи, епископи, свещеници, диакони правят бизнес и търгуват, изневяра, политически дейности, изневеряват, а също така водят хората по най-мрачния начин, имайки отговорностите да преподават истинската вяра и да покажат правилния път. Те правят обратното и водят хората като цяло към най-тъмния път. Над всички тези срамни престъпници се подиграват на нашия баща Светия Дух, така че без милост те ще бъдат пометени от огън. Тези,
които казват истината и учат на Божията воля, са преследвани, задържани и убивани. Но лъжците ще получат по-добра позиция и пари. Тези мъже са смели, те говорят за лъжливи симптоми. Пророчество запетая в името на Всемогъщия Бог. Всички тези господари на лъжите ще бъдат пометени. Всички деноминации на християнството, които преподават на Божието Слово, всички краища на света са известни на изваждане, реформиране на думите на Всемогъщия Бог. Всичките, които са най-грешни в очите Бог, ще получат наказанието за смелите си постъпки. Както знаят всички заинтересовани мъже по света, ние имаме своя истинска свята Библия, наречена на амхарска семена я Ехедо, в която нашите забащи го пазиха без добавяне или пропускане на нейното съдържание или форма, те ни ги пренесоха, като дъхът на Всемогъщият Бог им каза. Но тези чужденци ни обиждат от нашата истинска свята Библия, както на книгата на император Хайле Силаси, и те възхваляват извадената и модифицирана тази нарсветена Библия като единствена истина. Но всички тези смели действия никога няма да останат без наказание. Всички, които изваждат и модифицират думите на Всемогъщия Бог, ще платят цената. Всички вярвания на различни учения, заседени тук, в Етиопия, и виждайки техните фалшифицирани религии, ще платят цената, както бе споменато в не едно-две. Вие също ще бъдете мащабирани, измерени и ще платите цената. Тези от вас, които са последователи на различни религии, които не са християни, ще бъдат съдени като тези чужди религии, и те също се измерват и налагат наказание за всички етиопски лидери, управители и администратори, както всички етиопци официално те познават. И вие самите многократно сте го казвали, вие сте атеисти и съпричастни антивери, но да го кажеш наистина, дори и да не го знаеш, ти си всеотдаен вярващ в демон. Защото дяволът е учител на всичко, което казваш и правиш, затова казваме, че сте слуга на демон досега за това, което сте правили и правите, и кръвта, която сте проляли, ще бъдете изцяло отговорни. Приличате ли на гордото си родолюбие? Запетая тирания, жестокост, предателство, ще бъдете задържани, измерени и мащабирани, и извършите ли всичките си зли дела, ще бъдете опозорени, ще бъдете хвърлени като кофа за отпадъци, до ада завинаги. С всичките си синове и любимия човек не виждате благословената Етиопия. Мечтаеш за дълъг бъдещ живот, планираш много, правиш и създаваш етнически конфликти, разпалваш войни, правиш всички тези престъпни действия, в името на силата си поход мечта да продължи на власт. Запетая, но трябва, знаете, не живеете, имате кратко ограничено време. Еритрие, издържайки и преминавайки през смъртоносно високо наказание и унищожение, тя ще бъде принудена и ще се върне към Етиопия от всички изливащи се разрушения. Тези, които оцелеят, ще бъдат считани за щастливи. Всички, които пряко или косвено се намесиха в етиопските дела и положиха и все още полагат усилия за дестабилизирането му, ще плащат допълнителни цени. Всемогъщият Бог казва: това, ти си раздвоил морето с силата си, ти брикест главите на морските чудовища, ти брикест на ръководителите на левиатани на парчета и го дава за храна на хората в Етиопия. Псалми 74:13-14. Вие, управители, коя според вас е змията, кой ви се струва и кой е драконът? Да, правилно е, вие сте змията. Така ще бъдете съкрушени и ще бъдете унищожени завинаги. Онези етиопци, които са искрени, любезни, учтиви и които наистина обичат Всемогъщия Бог, ще бъдат свободни. Те ще получат храната си, никога не е твърде далеч, това ще бъде направено в близко бъдеще. Тези жени, които са взети от чуждата култура, са разглезени и броят им е толкова много, носят панталон, показват тялото си на пешеходците. За тях изневярата е рутинна работа, те са напълно дяволски слуги. Жените не трябва да носят това, което се отнася за мъж, нито мъжът да облече женска дреха, защото всичко, което прави това, е мерзост до Господа твоя Бог. Деверономия 22:5. Това казва Божието Слово. Мъжете също са същите, те извършват изневяра, грабеж, арогантност, тирания, лъжа, алчност, те са пиячи,
Те също не избягват от настъпващата катастрофа, както бе споменато по-горе, нищо не остава отменено, всичко, което е поръчано, ще бъде изпълнено в Етиопия. Помнете всеки един от вас, нищо никога няма да остане отменено, всемогъщият Бог реши след дълго търпение, така решението никога няма да бъде отменено. Заключение за всички световни лидери, крале, генерали, лидери на международната организация, всички заможни мъже, за всички световни религиозни лидери, проповедници и последователи, за всички световни атеисти, антихристски, за всички хора, последователи на вярата, анти на Дева Мария, за всички, които са антиангели на всемогъщия Бог, за онези, които се застъпваха за народната вяра и заставаха против думите на Бог, за онези поклонници на идол и майстори на вещици, и техните последователи. Богер голям тъна Аелия ще те съди по пожар. Всемогъщият Господ Бог стоеше с доверения си син Илия, но не Изекед, Елизабел, и избира бейските прести и последователите на тези дяволи, но напротив, всемогъщият Бог стоеше с предания си слуга Елиас. На търсенето на предания си слуга Илия той отговори с огън всички дяволски слуги, какъвто и да е техният брой, нищо не променя истината на Бога, така е и с вас. Въпреки че броят ви е в милиони, нищо не се променя, независимо дали числото ви е милион или милиард, в лицето на всемогъщия Бог не е нищо. Той стои за един доверен и правдив човек като Елиас. Останалите вие, грешници, ще бъдете изтрити от огън, трябва да знаете, въпреки че числото ви е толкова много и виждайки вашето число и богатство, вие стигнахте до царуването на греха, и за акт на отричане на Божиите закони вие посъдите законите на греха във всички лица на земята, но трябва да знаете, че всемогъщият Бог ще заличи вас и вашите закони за греха от всички лица на земята, и законите на истината ще бъдат циментирани. Ти, баща ти дявол, с цялото си престъпление и грехове ще бъдеш изгорен, докато не станеш пепел. Това ще бъде направено в близко бъдеще. Помнете, цялото търпение на Господ вече беше изчезнало и твоят грях и престъпление вече е пълен и дори отвъд пълнотата. Следователно е задължително да платите цената на греха от живота си. Истинската му преценка ще се появи скоро. Той никога няма да бъде твърде далеч. Тези от вас, където и да живеете в лицето на звета, трябва да платите цената. Какво сте направили и правите тези най-мразени грехове, като прелюбодеянието, убийствата, грабежите, лъжите и тиранията, расизмът, всички се преценяват и трябва да платите за това, тъй като всички ние сме свидетели на това. Вие създавате етническа война, жените на вашето време са дълбоко вкоренени прелюбодеяния и винаги правят аборти. И всички тези грехове и престъпления, които правите и сте правили, почти накараха нашата планета да потъне с морски грях, и така, поради тези неизмерими грехове, напълно ще бъдете изтрити от бурята на огъня, ще се превърнете в прашинка. Бъди сигурен, ще видите как всемогъщият Бог ще го направи. Където и да са хора на всемогъщия Бог, те са в безопасност и техният извършен Бог е близо до тях. За всички всемогъщи Божии синове, нека този съвет да достигне до вас. Не бъдете на място, където грехът е привично действие, не бъдете с жестоките хора и не съдействайте с всичките им деяния на грехове и престъпления. Бъдете достатъчно далеч и бъдете далеч от онези, разливачи на кръв, расисти, тирани, лъжци, прелюбодейци. Когато отивате в църквата, бъдете внимателни, не се молете и принасяйте своята жертва на молитва за онези, които разпъват нашия баща и го копират ежедневно и които са дълбоко напоени грешници. Ако решите да отидете на църква, трябва и трябва да го направите частно. Днешните религиозни водачи не благославят човешкия вид, но смазват душата на невинните до ада. Ако искате да се молите, направете го по този начин, просто затворете спалнята си и се молете със сълзи от сърце, не се притеснявайте от вашите езици. Баща ти, Богът на Авраам, ще те чуе, когато се молиш с разбито сърце, от душата и ума си и с духа, разказвайки го със сълзите си, той непременно ви чува, той ще измие сълзите ти. Най-доверен всемогъщия Бог, който е създал всичко, те обича дълбоко и той ще плати цената за вашето посвещение на неговото име. Нека да благословим баща си и нека да го похвалим. О Израел, Господ,
Нашият Бог е един Господ и ти ще бъдеш и с цялата си душа и с всички сили и тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти, и ти ще ги науча прилежно чадата си, и ще се говори за тях, когато ти седиш в твоята къща и ти, когато ходиш по пътя, и ти, когато си паднал надолу и когато ти ставаш нагоре, и ще ги напишеш по пастирите на дома си и по портите. Деверономия 6:4-9 Всемогъщият Господ Бог е доверен Бог, Той отне голямо търпение хиляди години, когато царувахте на лъжци, предателства, прелюбодейства, содомизъм и далеч отвъд това, когато ежедневно практикувате убийства и извършване на престъпления, Той ви наказва само с ограничени бащински ръце. Нашият Създател Господ, който създава и носи всичко до нищо, видя коварните ви герои и всичките ви грехове, които погълнаха земята, значи земята вика, тя не може да те носи повече. Така Всемогъщият Бог носеше своя боен комплект. Цялото му търпение, в което тествахте хиляди години, сега изтече. Къде можете да отидете? Ти извърши престъпление срещу всички човешки видове и Всемогъщия Бог, къде можете да се скриете? Това е плашещо. Казах ви съобщенията, основни факти, защото съм принуден да го направя, зашеметен съм, защото кой може да предотврати настъпващата катастрофа и как можеш да се скриеш и да избягаш от очите на Всемогъщия Бог? Това е посланието. Сигурно чувате да се съпротивляваш на това послание, за неговото разпространение е голямо престъпление, въпреки че то никога няма да бъде успешно, трябва да знаете, че е завършен. Аз съветвам ви да се сложи внимание само върху посланието, върху цялото съдържание. Не се опитвайте да ме вземете, защото не можете да ме намерите дори и да успеете, аз не мога да направя нищо и не мога да ви помогна. Аз съм беден човек и пощальон. Това е завършено, за да започнете и да ви предам това послание. То е направено наистина, поради волята на Всемогъщия Бог и ред, с неговата неограничена защита. Благодаря и похваля свещеното му име. Бог на Авраам, Бог на Елиас, за искрената му преценка нека свещеното му име да бъде най-високо. Амин. Забележка. Всеки човек, организация, институция, длъжностно лице трябва да знае, че който и да е той, ако получи това съобщение, той трябва да предаде на другите, той ще спечели много. Можете да го преведете на всеки език, но не извъждайте, добавяйте, реформирайте или редактирайте съобщението. Прави ли, както се казва, всеки човек, организация, правителство, лидер, ако постави пречки пред това съдийско послание, той ще бъде наказан строго и наказанието не даде шанс да се покае. Написано на 7 ноември 1998 година, етиопски календар. Помощ второ за всички човешки видове, издаден на 27 май 2000 година, етиопийски календар, или издаден на 4 юли 2008 година, европейски календар. Настоящото съобщение е второ решение, което може да се ползват край светлина. Известия. Прочетете внимателно съобщението, когато давате на другите, трябва да давате всички страници, не извъждайте, не добавяйте и не реформирайте. Ако го направите, ще получите наказание. Подчертаване. Дайте го безплатно, както направих на вас. Тези, които ви дават с желание, можете да приемете само вашите разходи. Изпратете го по факс, изпратете по пощата, пуснете в интернет, уебсайтът на. Отпечатайте го на списания, новини, пуснете го в ефир, по радио и телевизия итна, за тези, които никога не правят в съответствие с поръчките за съобщения, прочетете от списъка с заповеди, какво наказание ще понесат. Никой не е забранен да изпълнява хубаво задължение, нито той е лидер, нито индивид, те се измерват в съответствие с искрения и разкаян акт. Всяка добра постъпка започва от обикновени битови дела. 27 май 2000 година, етиопийски календар. Вас човешки прави, СП и СР голям К на аществото. Са и следва съобщение на решение и наказание от Всемогщият Бог. Жан 19:28-30, Лукас 3:17. За всички човешки същества, за всички засегнати човешки видове, това е послание, изпратено от на Всемогъщия Бог, доверен сина и служители, живеещи в Етиопия, Адис Абеба. Може да не вярвате или да не
По-скоро можете да изхвърлите и да го изхвърлите като буклук, но аз ви казвам и вие трябва да сте сигурни в това. Тези, които правят това, също ще бъдат хвърлени като начин, по който могат да го направят за тези, които уважават и искрено се опитват да знаят основното послание, са мъдри и заслужават уважение. Ние представляваме, даваме благодаря и уважаваме за А своето се име. Той е Той, Той е всичко, никой не застава срещу Него. Той създава, Той елиминира и създава създание от нищото и Той превръща всичко материализирано или виждано в нищо. Затова ни кажете, с кого го сравняваш? Никой не го съветва и не му нарежда. Беше направил всичко и все още прави. По собствена воля ние сме създадени, за да почитаме, възхваляваме и вярваме в Него, и да го обичаме, а също и да бъдем надеждни, да наследяваме това, което е приготвил и създал за наша употреба. Той ни създаде, за да бъдем изпитани и да му станем доверени синове. Вие човешки същества, пренебрегвахте и обърнахте лицето си, обиждахте го, отричахте бащините му протегнати ръце, и вие сте изхвърлили любовта му. Беше ви показал зневиждани страдания и сприкована на кръст ръка, с мъка, пияна смърт, за да ви даде любовта и живота си, вечен живот. Помните ли го? Той възкръсна, плащайки вашия дълг, да плащате цена, която би трябвало и трябва да сте платили. Пренебрегнахте го, но вместо греховете ви той чакаше да се покаете, за непомалко от 2000 години, но вие не сте направили нищо и времето си е отишло, без да се възползвате от това, и вашият акт на пренебрегване отнема Божията толерантност с Него. Затова сега трябва да чуете и изпробвате Неговата преценка, а също и наказанието Му. Наричате себе си католик, протестант, конфуциан, будист, хиндустан и ислям, англикан, ориенталски православен. Почитате създадени от човека статуи екс в Индия, Китай, Бирма, Тайланд, Виетнам, Непал и тази на... Във всички тези нации почитането на животни е другите лица на вашата вяра. Всички тези сценарии винаги се виждат върху горе споменатите състояния. Мислите си, че ще се подслоните в църква, в дами или друго място за поклонение. Няма полза, не получавате място да ви скрият и никой не те спасява. Тези, които той почете, вие сте ги пренебрегнали. Позорихте майка му и нашата майка, Дева Мария, дори сте ги броили като безстойност. Уважаваните, почитани ангели, като свети Гавриил, светец Микаил и тнава крайна сметка, кой сте вие, за да не уважавате почитаните? Кой ви накара да намалите почитаните и уважавани ангел и нашата майка Девица Мари? Ти си дяволски син, ще плащаш. Какво заслужаваш да платиш за вас, човешките същества? Слушайте, отворете очите и ушите. Сега вие стоите в крайния съд, в който никой не избяга или не се скрива от очите на Бога. Търпението и търпимостта на всемогъщия Бог обшумяха. Вие човешки същества, син на Едем и Хюен, вие сте извършили големи престъпления и грехове, които никога досега не сте извършвали, и поради тези зли постъпки, вие запалихте всемогъщият Бог гневи. Сега стойте изправени пред решителните си решения, които е взел. Стойте като мъж, приготви се. Тъй като всички ние сме живи свидетели, вие разчитате и се доверявате на вашето знание, мъдрост и богатството, което сте натрупали, и винаги казвате, че можете да предизвикате всички природни и човешки проблеми, пред които сте изправени. Сега ограничено наказание, което беше направил всемогъщият Бог, никога не ви е карал да коленете, по Негова воля, по-скоро си застанал да го предизвикаш. От каменното ви сърце не се вижда страховитост, така че застанете като човек и се изправете срещу Него и прочетете и разберете решенията и действията, които следват. Скоро сега, до сега, не се прави нищо сериозно, което да ви напомня къде стоите и какво правите. Както често виждаме, циклоните, земните трусове, вулканните оси, бурите, бързите наводнения, горските пожари и тна, не ви накараха да се събудите. Всичко, което виждате, са симптоми на идващото разрушение. Всяка бременна жена, когато влиза в последния си месец, за да роди, тя показва признак на заболяване и чувства болки и болки. Това е пример за това, което виждате сега. А също и че светът като цяло го поддържа катастрофата, която виждате, ще дойде и ще настъпи хиляди пъти по-голяма от тази,
която сте виждали преди, и сега те ще унищожат с невъобразима метеща сила, че никой човешки вид не може да го издържи. Може да попитате, кой сте вие, за да ги кажете не се притеснявай, аз ще ви кажа, аз съм нищо, а кофата за буклук, в сравнение, с ваше знание, мъдрост, личност, статус на образованието, и слава, вие сте, известна фигура, живеете и водите луксозен живот, всичко е под ваша услуга, вие сте папи, архиепископи, епископи, и почитат. Известни проповедници, когато говориш цялото нещо около себе си трепери точка. Вие сте пастори, придобили сте най-високите степени до PhD, в това, което го наричате полето на теологията. Напротив, нямам нищо, не съм образован, фигуриран на нещо или нещо, аз съм беден, най-бедният човек, който живее сред повечето бедни нации, които са добре известни със своята бедност и бедност. Както всички добре го знаете, почти всички всемогъщи Божии пророци и апостоли бяха избрани от буклука от центъра на града, запетая, а от буклука самият Исус Христос не се е родил в помещенията на двореца или в известните Божии къщи. Но, напротив, Той се е родил на прах, в къщата на животните. Той дойде заради бедните, за болните съдби на земята, а не за тези, изпълнени с богатство и лукс. Аз съм наредил да ви кажа, и да предаде посланието си. Какво мога да направя, как мога да откажа, ако го откажа, ще бъда наказан повече от това, което издържах досега, така че трябва да се подчиня правилно на неговите завещания и команди. За това трябва и трябва да обърнете внимание само на съобщението. Ако искате да докажете, попитайте го. Молете се да знаете истината, независимо дали съм истински пратеник на него или не. Повтарям го, единственото решение е да го помоля. Аз съм съвсем сигурен, ако го попитам от вашата душа и сърце, той ще отговори на вашето търсене. Това е за онези, които наричат себе си и вярват като истински християни. За останалите религии, като мюсюлманите, индуизма, конфуцианците, даоизма, юдаизма, будистите, протестантите и католиците итна, каквото и да направите или попитате, не получавате отговор, защото вие не се разкаивате и не вярвате на правилния път. За това съдът и наказанието, което ще се извърши, според вашето дело, сърца, умове, въз основа на това, което сте направили и правите до сега, няма да ви се даде отговор, преди да се покаете. Джан 20, 19, 23, Дотеранеми 7, 21, 26, Numbers 32. 9 Numbers 11 Левитик 26 номера 12, 6-8 номера 14, 11-12 Не съм перфектен писател, говорител или потребител на английски език, затова ви съветвам да обърнете внимание на цялостното съобщение, че всяко изявление води, а не върху разрушената му неграматична структура. Благодаря за отделеното време. Нека споменем някои от основните ви притеснения, касаещи съществуващите проблеми в целия свят, които все още ви предизвикват, от международни медии. 1. От ИНН, планета в опасност. 2. Нека спасим нашата планета. 3. Дилеми в оранжерията. 4. Промяната на времето. Глобалното затопляне. 5. Нарастването на горещината на нашата планета. 6. Топенето на северния и южния полюс. Ледени шапки. 7. Проливните дъждове, които пометат всичко, което достига. 8. Бури, циклони, наводнения и тна. 9. Вулканичните изригвания. 10. Земята се тресе с по-високи величини. 11. Глобална хранителна криза. 12. Етническа, религиозна и политическа криза, обхванала всички нации и държави. 13. Енергийната криза, която обрече мечтите ви за развитие. 14. Кашата в световната икономика, например финансова криза, икономическа криза, колебания, запетая, инфлация, рецесия. Да, изменят всички тези проблеми толкова много конференции, форуми, предложения, планове, идеи, биха били решения. Протоколът от Киото за зелена къща, 16. Асамблеята на ООН по отношение на кризата с храните, толкова много усилия за подпомагане, начало с много НГО-са и държави и световно известни органи. 17. Твърде много проекти, всеки ден,
Както всички виждаме и сме свидетели на това, денят няма да мине спокойно, без да се поддържа и да претърпи някаква катастрофа. Имаме цунами, Катрина, циклона Наргис, торнадосите в Америка, огнените пожари в Австралия, Гърция, Америка и опустошителните земни трусове в Китай. Мисля, че всички тези ефекти не могат да бъдат лесно забравени. Циклоните, горските пожари, земетресенията, бурите, вулканите, торнадотата и всички природни катастрофи изпълняват своите задължения, според всемогъщия Божи ред и заповеди. Както казвате и вярвате, земята не е в опасност, но напротив, вие дяволските слуги ще изчезнете. Земята е създадена по Божията воля, а не по вашия научен метод и формула. Собственикът, поръчал Създателят, природата, така че въз основа на поръчката, земята ще ви консумира, по поръчка, с всичко на разположение ще ви елиминира, ще ви смачка, докато не загинете. Как бихте могли да устоите на наводненията, метещите циклони, вулканите, земетресенията, дивите пожари, бурите, високите температури, технологични, индустриални продукти и материали? Вие сте го направили за ежедневна употреба, всички ще се превърнат във ваши убийци. Създадохте ги, направихте го, построихте и все още изграждате за вашето крайно желание. Те ще ви бъдат врагове, те ще се обърнат срещу вас. Можете ли към този крайен акт, който можете да кажете и да попитате защо? Псалм 32, 33, 9, 11, Деверономия 9, 13, 24. Защо всички тези опустошения се случват върху мен? Попитайте себе си и просто помислете какво сте правили в миналото и правите все още. Сега ще отговорите колко всемогъщият Бог е понасял вашите неизмерими престъпления и грехове. Ето защо те се обръщат срещу вас. Прелюбодействате и далеч минавате, че сте содомити, вие сте геове, лесбийки, направихте го като право на всеки човек, наричате го демократично право, като институция сте го кръстили на секс индустрията. Вие сте по-малко хора, въпреки че сте човек, животните са по-добри от вас, те все още живеят от това, което е направил всемогъщият Бог и им нареди да живеят и да правят. Но вие човешко същество, създадено от неговата прилика и дадено зум, който мисли, рационализира лошото и доброто, не живее и върши работа, както Бог ви е наредил, но вие се обърнахте по-малко от животни и стои срещу волята му. Убиваш братята и сестрите си, лъжете. Лъжата е обичайни ежедневни дела. Давате невярно свидетелство срещу брат си, вие опозоревате и не се подчинявате на баща си и на майките и сестрите. Не вярвате в свещените Бог свещени думи, завещания и заповеди. Вместо това вие направихте свой собствен Бог, например пари, знания, власт, богатство и т.н. Те са вашите богове. През всичките си възрасти се стремите и се трудите за пари, власт и знания, както и за материални облаги. Животът ви е пълен за алчност и безкраен егоизъм. Всемогъщият Бог търпеливо и с любов, сдържана, Ефрон ви елиминира, уважавайки свещените му думи. 20 века почти са минали вашите бащи и предци, всички извършили престъпления и грехове по-малко от вас, но вие нямате много, никога не сте виждали от началото на човешката раса, до сега и някога можеше да се види като теб в бъдеще. Всички църкви изпълняват дяволския дълг под прикритието на християнството. Те позволяват на содомитите да имат бракове в църквата си, самите епископи са содомити. Точка и запетая, когато те открито аргументират като правилния акт и като свое право да го правят, така че няма граница за вашите престъпления и грехове. Кой ви забранява? Вече сте преминали червената линия. Мюсюлманските джамии също са същите грешници и престъпници с тяхната народна вяра, те извършват прелюбодеяние, а Содом с по-голяма продължителност. Никой не ги равнява, те убиват. Убийството на брат им се счита за правилно задължение да влязат в дженет. Както видяхме и чухме, че тероризмът се ражда от ембриона на тази фалшива качулка. Да споменавам всички доктрини на вероизповеданията и действия, това е извън моя капацитет и ред, но знам, че всички са против волята и заповедите на всемогъщия. Божи ред да разказвам за престъпленията и греховете си не е основното ми послание. Споменах някои от него, само за да ви накарам да видите себе си, където сте застанали пред очите на всемогъщия Бог.
Заключителни решения и наказания Йеремия 51, 54 и 58 във всички лица. На земята, в които живее човешкият род, той е длъжен да се подчинява на завесите и заповедите на своя Създател, въпреки че Бог е милостив и търпелив и запазен да наказва, всичко има своите граници. Той изчака всички човешки видове да се покаят, преди гневът му да запали, но никой не обърна внимание. Ако скоро преследвахме да извършим греховете от невиждан вид, пренебрегвайки търпението му, всемогъщият Бог е чакал не по-малко от 5500 години преди Христос и 2000 години след Христос. Но всички човешки раси са каменни, все още продължават да втвърдяват сърцето си. Предизвикахте неговата любов и милост с неуважение, ужас, пренебрежение и пренебрегване към него. Далеч отвъд това дори казахте, че той никога не съществува. Неговата толерантност го направи, за да се види, не е съществуващо, но по друг начин вие сте създали свой собствен Бог. Вие вярвате с мощта на своите знания, мъдрост, богатство и материален успех. И ти си издигнал, твоят е създал Бог. Такива вярвания са разказани и произлизат от Сатана, кой е главният господар на всички престъпления и учител на всички престъпления и грехове, дълбоко вкоренени във всяко общество като цяло. Да, демоните са вашият господар. Знаете ли как падна дяволът, защо падна, какво имал ли Едом и все още прави, и най-сетне знаете ли какво е загубил завинаги? Прочетете Божието Слово от Светата Библия, Езикил 28. Неговото ограничено наказание никога не те кара да се покаеш. От началото до този момент той чакаше, от началото до този момент той ни наказваше с запазено и ограничено бащино наказание, за да ви върне от изгубения си път, обратно към неговата любов. Той търпеливо изчака да ви прегърне със своята любов и благодат. Вие отрекохте и казахте никога, а след това бързо се преместихте в собствения си капан за смърт. Но вие, напротив, чувате и също се подчинявате на дявола, така че поради това окончателните и никога невиждани наказания са на път да ви консумират. Унищожението ще бъде много по-голямо от елиминираното време на содомитите. Те бяха изчезнали от лицето на земята чрез огън от най-малко време, за да ги завършат. Те никога не са агонизирали, за кратко време са били погребани и изгорени до пепел завинаги. Това е уважителна смърт. Никога няма да ви се даде, ще се консумирате бавно, умолявайки смъртта, за да поемете последния си дъх. Вие сте господари грешници, никога не съгрешавайте, затова вашето наказание е различно от предишните гледани наказания. Губите всичко, което сте построили, всичко, което сте натрупали и почитали, всичко ще бъде превърнато в прах пред очите ви. Вашите машини за убиване, които сте създали да унищожавате, за които се предполага, че са ваши врагове, но в истински смисъл те са ваши братя, в които вашите убийствени машини са ги насочили. Вашите машини за убиване са огромни за броене, например ядреният, неутронният, биологичният, химическият, генетично проектиран смъртоносен вирус, в който сте се натрупали във вашите лаборатории, са живи свидетели на вашите престъпления. Военните кораби, подводниците, самолетите, ракетите, танковете, артилерията, крилатите ракети, ракетите и т.н. Всичките ви разрушителни инструменти ще бъдат вашите собствени унищожаващи инструменти. Те ще се обърнат срещу вас и ще ви смажат. Земната горещина ще се увеличи много, да. Те помита край морето на огъня. Консултирате се и се събирате, за да формулирате и обсъждате планове, да разработвате научни решения, разпределяйки огромна сума пари, опитвате се по най-добрия начин. Вашите учени дават толкова много биха били решения и проекти, възоснова на тяхното мнение вие също озвучавате с широка мрежа от вашите медийни и пропагандни машини. Взели сте и сте взели толкова много решения. Подписани са много протоколи, както си похвалил и казал твърде много от това, подобно на протокола от Киото, който гласи: вие ще поправите зелената къща, както разсъждавахте за нея, разкъсана от въглеродните емисии. Помнете, че мечтите ви за научни решения ще бъдат превърнати в кошмари. Не можете да направите нищо. Вашият главен господар дявол винаги учи и ви води до вашата окончателна смърт и илюзии. Исая 28.
3.29 Исаия 5.9.30. Най-лесният начин би бил да коленичиш по волята на всемогъщия Бог и да се покаеш от сърце, но вие не правите това, докато вярвате и мислите. Да направите това е примитивно мислене и никога няма да приемете реалността. Истината е ваш враг. Все още вярвате, бихте могли да предизвикате наказанието на всемогъщия Бог. Ти се бориш с сила, която те е създала, даваш ум, който мисли, възприема, рационализира доброто от лошото. Но вие пренебрегвахте истината съзнателно и избрахте фалшивата, предпочитахте тъмното и изхвърлихте светлината според вашия избор. Вие сте израснали с тъмнина, живяхте с него и все още живеете с него. Тъмният начин на живот точка и запетая прелюбодеяние, лъжа, убиване, неуважение на повъзрастния, кражба, създаване и почитане на собствения ви бог на идолите и тна, така че земята не би могла да ви носи. Вие сте главен месар, никога не сте виждали в цялата човешка история, така че всички естествени неща, от които се нуждае животът ви, и това, което ви заобикаля, ще се обърнат срещу вас. Нищо няма да остане недокоснато, всичко, което сте изградили, ще бъде превърнато в пепел и прах. Вие, сами, молете смъртта да ви отнеме вашият главен господар. Дяволът ще плати цената за всички тези зверства, престъпления и грехове. Той е проектирал, ръководил и ви е подчинявал на неговите мрачни правила. През всичките си епохи му се доверявахте, но няма полза, той ще отиде в ада, за да служи за своите несравними престъпления. Той ще бъде задържан, окован в продължение на много векове, докато не бъде извършено последното решение, преди последното съдийско време. Но трябва да знаете, че той има известно време да бъде освободен, но това е твърде кратко и предизвикателно време за нашето поколение, което идва и което би и трябва да го поддържа, но поради грубостта непоносима нежност, всемогъщият Бог ще го направи кратък и поносим и ще бъде последван от последния момент и небето ще вземе синовете и завинаги. От друга страна адът ще вземе акциите и завинаги и са и ааш. 24. Но сега наказващата Божия ръка никога няма да ви накара да затаите дъх, докато вие грешниците са напълно изядени и пометени от погледа му, от всички лица на земята в период на Ноух. Хората по това време танцували, прелюбодействали и не били будни, пияни, никога не вярвали, че резултатът от греховете им ще бъде смърт. Когато Ноух строеше спасителния си кораб, в сухия сезон и сухата земя, те му се присмиваха и обиждаха, дори след като дъждът започна да се излива, докато водата стигне до шията им, те никога не се подчиниха и не се покаяха. Същото важи и за нашето време, в извършването на престъпления и грехове. Вие сте 100 пъти по-големи от тях и пред Бога те са далеч по-добри от вас, така че е време, което трябва да съдите. Не бягаш, трябва и трябва да платите цената, която заслужавате да платите. Симптомите вече бяха започнали бавно, ще бъдете обърнати към буклук, и преценката му вече е на път да ви отведе. Гневът му вече е разпален, така че изчакайте, и вижте резултата у нези, които са с Бога, с неговите воли и заповеди и които са служили под вашето жестоко управление, което сте оковали, лишили и унищожили, ще бъдат свободни и освободени. Те ще наследят цялото ви богатство и натрупаните богатства. Всичко, което сте изградили, ще им служи. Земята ще бъде гладка, колкото и гъбата. За всичките всемогъщи Божии слуги и синове те ще бъдат хвалени и ще благодарят за неговото всемогъщо име. Те ще му служат от сърце, обичат го далеч по-голямо от сега и се възхищават на истината му. Преценка неговата светлина и неговата благодат ще ги излея и блестираните им ще се излекуват, докато не го забравят напълно. Но вие, вашите синове и всичко, което сте притежавали, всичко, което ви е дал тъмният господар, ще изсъхне завинаги, и ще станеш история подобно на маите, ацтеките, инките, вавилоните и други забравени минали. Може да се опитате да копирате разрушенията, които се изсипват върху вас, а също така може да се опитате да го поддържате, но трябва да сте сигурни, че усилията ви няма да бъдат нищо и става празно. Може дори да се надявате, толкова по-добре ще дойде, за вас няма по-добра надежда. За вас, престъпници и грешници, няма бъдеще, няма надежда,
Не трябва да очаквате добро, нищо не ви идва, вече е решено, трябва да платите за това, което сте направили и все още правите, няма проход. Той вече е мащабиран и подпечатан, за да избягате като индивид от идващия ад, или като държава, като общност, като домен, като събрание или под каквато и да е форма. Има само едно пускане, т.е. да коленичи пред Бога, и да се покаеш от сърце и да се подчиниш за своите воли и заповеди. Никой папа, нито архиепископ, нито епископи, преподобни, пастири, църковни водачи, нито шейхове, нито джамия не биха могли да ви спасят, ако някой, който може да ви каже, аз, моята църква и нашата събор ще ви спаси. Лъжеце, кой никога не те спасява, моленето му е омразна миризма, пред очите на всемогъщия Бог, така че никой не ви спасява. Отново помнете, че единственият начин да ви спаси е, да се предадете на всемогъщия Бог. Завещания и заповеди: всеки, който каже, че съм църковен водач или се нарича пастир, нека се види наказанието. Наказанието му ще бъде 7 пъти по-голямо от хората, които ги хвърли Исаия 18. Днес, както сме свидетели, всяка църква, събори, джамии, толкова много видове религии, всички служат за дявола, не за всемогъщия Бог. Как биха могли да устоят на идващите опустошения? Никой, освен човек Божий. Само той можеше да премине настъпващите наводнения от огън. Всеки човек, който е под неговата благодат и любов, вече е идентифициран, запечатан и подписан от името на всемогъщия Бог на челата си. Каквото и да дойде смут и огнени вълни, той ще бъде в безопасност и оцелява с всички свои близки. За това вие ще бъдете свидетели, когато вие, грешникът и създателят на престъпността, изтърпявате наказанието си. Другите, които са благословени от всемогъщия Бог, ще ви видят, защищавайки се от неговата любов и благодат. Етиопия, моята бедна страна, православна Тевадо, моята истинска и обичана вяра, ще се съживи и ще грее като слънце нашият всемогъщ Бог. Баща ни ще царува над нас, в нашата страна майката ни, дева омъжена, ще прегърне децата си с майчината си обичана ръка, който пребивава във всяко кътче на звета, свети Гавриил, свети Михаил и обичаните ангели. На нашите бащи ще ни греят и ще ни пази нашият всемогъщ баща. Очите и ушите винаги са насочени към нас. Кой ще застане срещу нас в блестяща Етиопия? Ще се радваме на неговата любов и благодат. Тези, които живеят във всички лица на земята, като нация, като индивиди, като държава, или като всяка форма на държавна качулка, вярваща всеобдайно и истински в Тевадо православен, ще има място тук, в Етиопия. Те ще пребивават и ще имат всемогъщата Божия благодат и ще имат всичко, което пожелаят. Те са нашите обичани братя и сестри. Радваме се да ги имаме, прегръщаме ги с любовта си и заедно ще похвалим името на всемогъщия ни баща. Да имам тази единствена възможност, всеки народ и всякакви държави, а също и конгрегация, всеки от вас ще види светлината, ако и само ако вие приемате духовното ръководство на всемогъщия Бог, и те трябва да се подчинят на управлението на Етиопия, където всемогъщите Божии воли и заповеди текат като изворна вода, а също така, където светлината свети и лекува всяка една душа. Ако само приемате и се подчинявате от сърце и постъпвате според закона на светлината, който се излъчва от всемогъщия Бог, в моята благословена страна ще бъде безопасно, ще спечелите своето спокойствие и хармония. Ако не, ще го видите и трябва да сте сигурни, че ще платите за това. Помня, никой на земята няма да ви спаси, казвам ви, бъдете сигурни, че ще просите и ще плачете с пълни сълзи, ще се опитате отчаяно да бъдете чути, да бъдете приети, а също и да оцелеете. Но след като изтече времето на покаянието, никой или нищо не идва да ви спаси. Трябва да сте сигурни в това. Това е съдът на всемогъщия Бог, светлината, окончателен ред. Вие, свързаните сили, индустриализираните нации, развитите нации, имате всичко под ваше командване, можете да давате, можете да вземете, можете да убиете и можете да изваждате или добавяте. Всякакви държави, които са бедни и които са ваши слуги, правите каквото искате да правите на тях, защото сте техният страх Бог. Вавилон, САЩ, и нейните синове са Азия,
Л. Америка, Африка и Австрия, всички те са под ваш контрол. Вие Вавилон САЩ е техният бог. Те ви се подчиняват и правят всичко, което им наредите да правят. В моята страна правителството ни прави, както и другите държави, под ваше командване. Нашата така наречена държава е в пълно обслужване за всички ваши интереси и изисквания. Познавате ли Етиопия, което я наричате като пример за глад? Дадохте ни име, известно от всички, гладен народ. Вярно е, че във вашата годишна статистика, ние сме споменати по име, поразен от бедността нация. Вашето богатство, знания, вашата политическа личност и сила, вашата индустрия, вашите тазинар, духовни фигури и уважението на всички човешки раси, цялото това уважение и слава, което сте придобили, ви накара да се почувствате, сякаш сте Бог. Правейки това пред очите на всемогъщия Бог, разпалихте гнева му и са и аш, 2, 6:22 ПАЛСН, 32, 33, 16:22 ПАЛСН, 18, 19. За да те засрами, той избра онези, които никога и никога не ги виждаш, като човешко същество, като държава. Той никога не е избрал Вавилон САЩ, запетая, а по-скоро е избрал страната на гладните народи, която вие никога и никога не я виждате като държава. Той избра Етиопия за място на неговото царуване, място на своя престол, откъдето той управлява, ръководи, прегръща, обогатява и дава своята светлина и благодат, за изобилно здраве и богатство за тях. Това е то, той ще направи, за тези, които се подчиниха и коленичиха, за неговите воли и заповеди. Ще видите това да се случи скоро, ако сте съдбовно оцелели. Всеки човешки род се преценява според неговата истинност, възоснова на неговата учтивост, доброта, искреност и разбито сърце и тна, в каквато вяра или религия приютява. Всемогъщият Бог ще го види и ще го спаси, ще му покаже истинския път, освобождава го от оковите на Сатана и неговите военнослужащи. Истински искрен човек не трябва да се тревожи, по-скоро би трябвало и трябва да бъде уверен в спасителната ръка на всемогъщия Бог. Той не изчезва с тези на грешници, престъпници, наглости, геове, лесбийки, прелюбодейци, лъжци и убийци, които ще платят цената, която трябва да платят. Наказанието ще бъде тежко, особено за онези, запетая, които познават неговите завещания и команди. Тези, които проповядват Божиите думи, за тези, които никога не го знаят, са най-отговорни за това, защото те го тълкуват смело, както искат да бъде. Затова те са безстрашни да извършат грях съзнателно, пренебрегвайки неговите свещени думи. Те ще плащат за това, с невиждана висока цена. Всички хора ще бъдат съдени според делата му, не се основава на думите му. По-специално тези, които го познават, са смели, те променяха, изтриваха, добавяха и извъждаха думите му, сляпо сгънати от придобитите от тях познания. Те никога не са уважавали свещените му думи и така, те ще плащат според каменното си сърце. Те гледат на преподаването на думите му и на службата в църквата като на рутинна работа, в техния смисъл се прави, само за да се хранят коремите им. Те измерват, служейки на Бога, от името на своите светски желания и интереси. ЕЗКИЕЛ 34. Как сравняваш днешните тазинар, духовни мъже, за онези блестящи звезди, като Илия, Авраам, Моисей, Йоан, Матей, Маркус и тна? Как така, бихте ли могли да поставите нашите времена папи, епископи, кардинали, проповедници върху обувките на истинските елегантни, всеотдайни духовни войни от миналото? Иска ми се да съм се родил, както на времето, и би било по-добре, да не съм създаден, в това най-лошото време на содомитите. Просто отворете очите и ушите си и прочетете внимателно. За содомитите преценката на всемогъщия Бог нищо ново не идва. След това ясно съобщение и решение, което е на път да ви мащабира, измерва, екранизира и преценява. Ще бъдете измерени, претеглени и дълбоко екранирани според делата си, не от това, което говорите, а от това, което казва умът и сърцето ви, възоснова на това, което сте направили и правите. И пренебрегвайте, за да се покаете, ще понесете и приемете тежкото си наказание. Всички лица на земята,
Или сушата, или океаните не са сигурно убежище, единственото, което можете да направите, е да се подчините и да се отдадете на своята преценка и да приемете последващото му решение. Всемогъщият ще изгрее, по планините на Етиопия, както и на съседните региони. Той, нашият всемогъщ Бог царува в Етиопия. Той поставя своите любими слуги и синове на своя престол в Етиопия. Самуел 2:1-10 Романи 1:16-32 Езекиел 7. Те ще бъдат благословени и служат на неговите воли и заповеди те пазят, подслонят и ще хранят овцете му на плодородна земя. Той свети на своите слуги и синове, и той винаги ги плати, с неговата завършваща благодат. Да ги докоснеш е също толкова равносилно, колкото и да докоснеш очите му. Всеки от вас, който мисли, да се докосне до слугите му, ще бъде елиминиран, преди да изпълните своето желание. Освен ако не приемете и се подчинявате на неговите синове и слуги, като ваши духовни и като цяло управители, вие нямате никаква алтернатива и място на земята, за да живеете, в мир и хармония. Винаги ще страдате, с невиждани бедствия, разрушения, а също и поради тежкостта на вашето наказание, ще се намразите. Това ще стане скоро, не остава време. Всичко е готово и действието ще последва скоро. Всички всемогъщи Божии войни са поставени на штрек и са разположени навсякъде пред вратите ви. Те вече чакат, за баща ни окончателно казват, за тези, които трябва да бъдат наказани. Изслушването и четенето на това съобщение е равно на това, да приемат смъртната си заповед. Земята ще продължи да се затопля, докато не видите процеса си на загиване. Циклоните, цунамито, земетресенията, вулканите, смъртоносните бури, променящите се наводнения, смъртоносните вируси ще скочат 1000 пъти по-големи, отколкото виждате сега. Това, което виждате сега, е симптоми на най-смъртоносните разрушения, което идва до него. Вашият цялостен управител САЩ, който ви направи по-малко хора, ще изчезне от лицето на земята. Вие всички щати, правителства, вярвате и почитате, културните, икономическите, технологичните и индустриалните постижения на Америка Вавилон, като Бог благослови, но това не е, би било благословия, ако тя щеше да живее, с волята и заповеди на всемогъщия Бог. Но вместо него тя го направи, за да бъде нейният разрушителен инструмент. Горда с материалните си постижения и разработки, тя застана срещу всемогъщия Бог, и тя направи останалата част от обзвета. Следвайки нейния апартамент, тя научи целия свят, изневярата, с нейната невиждана форма, докато Америка казва, вие уважавате и се подчинявате, но никога не правите това на всемогъщия Бог. Думи, завещания и заповеди. Твоят Бог е Америка и нейните съюзници, твоят Бог са мюсюлмани и тяхното богатство от масла. Вашият Бог са онези състояния, които имат силни мускули. Ще отречеш ли това? Технологичните постижения и богатството, което сте натрупали, разрушителните машини, изградени са вашите статуи, на които да се поклоняте, те са ваши богове, затова ви позволява да ви спасят. Демокрацията и конституцията, Америка Вавилон ви даде правителствени и административни структури, които сте изградили, копирайки от нея. Всички вие сте под командването на Америка Вавилон. Точка и запетая. Ти си неин слуга за каквото и да поръча, и ти казва, ти си сътрудничиш, движиш с ръка за ръка с нея, така и вие ще изчезнете с нея. Днес всяка жена е почти под пълно обслужване на сатана. Филмовата индустрия, секс индустрията, са всички живи свидетели. Днес жените живеят, продават тялото си, изневярата е начинът на живот и знак за цивилизация, метод за печелене на пари. Всички тези начини на живот идват от училището на Вавилон САЩ. Жените са създатели на греха на нашето време. Тласкат всеки мъж да извърши прелюбодеяние на дневна светлина. Те ходят по улиците напълно голи, опитвайки се да привлекат мъже за изневяра. Това е всекидневен сценарий във всички части на света. Ще го платят с невиждано наказание. Господарят на всички тези престъпления и грехове живее в Вавилон САЩ. Точка и запетая. Той командва, управлява, насочва, смазва, унищожава всички правилни неща. Това спасява човешките раси. Той винаги планира, изпълнява,
за да заличи и унищожи законите на всемогъщия Бог, която свети по целия свят всички човешки раси, пренебрегвайки Бога и Неговия закон, и са преминали със своите желания към онова, което сметнаха за правилно ЕЗК и ЕЛ 13. Всички тази нар, мощни държави и техните най-късметливи раси, общности, владения, конгрегации, всички форми на вероизповеданията и техните институции, всички те обърнаха гръб и застанаха срещу думите на всемогъщия Бог. Всички са минали според желанията си, в които са избрали, означаващи тъмнината като техен начин на живот, а правилата на тъмнината, като техен Бог. Всеки ден животът ви се изпъва, греховете и престъпленията, всичките ви притеснения ще се случат и ще ви отведат в ада завинаги. Вашата икономическа криза ще бъде по-лоша, отколкото очаквахте. Когато една криза изчезне, се появява другата, време за дишане няма да имате. Кризата с храните ще продължи, ще бъде по-лошо, както казват вашите учени, производството трябва да се увеличи, без увеличение, как ще се увеличи, те командват. Времето благоприятно ли правят растенията да растат, изглежда те правят себе си, като Бог, нищо не се сбъдва, вашите надежди са най-празни и няма елемент, който да държи в него. Всичко, което сте направили, небесните скрепери, които сте построили, корабите, които сте направили, и бойните машини, които сте произвели, всички ще изсъхнат, ще ви вземе със себе си. Предизвикахте всемогъщият Бог за не по-малко от 7500 години, сега вече е време, настъпи времето. Всичко, което сте натиснали и довели до унищожаването му, трябва да бъде проверено. Земята, която е нашата планета, трябва да стане по-здрава, както беше преди. Тя трябва да се отнася с милосърдните и наказващи ръце на всемогъщия Бог. Тя трябва да е жилище за всички човешки видове, онези, които са живели и все още живеят, спазвайки и се подчинявайки на всемогъщите Божии воли и заповеди, хармонично с цялата природа и нейното местообитание. Далечните източни страни като Индия, Китай, Бирма, Непал, Бангладеш, Виетнам и Тайланд, всички тези нации се покланят, изкуствени камъни, статуи, животни като крави, те се почитат напълно, Бог създаде животни и камъни, затова мярката е твърде лоша. Ако тези хора ще изчезнат по този начин, подобно на циклона, който Наргис правеше, и ако продължи по този начин, каква ще бъде съдбата ти? Но трябва да знаете истината, вие толкова пъти минавате тези наказани и наказуеми хора. Времето е, че трябва да гледате към себе си, а не към тях, наказаните хора, но виждате себе си, тези, които виждате, вече са започнали, изпитвайки наказателните ръце на всемогъщия Бог, но вашето ще бъде далеч отвъд въображението. Тире, докато се опитвате да скриете първото съобщение, в което изпратих го на всички вас, знам, че отново ще се опитате да скриете и това окончателно съобщение, или може да го пренебрегнете, сигурен съм. Никога няма да го обясните на вашите хора. Вие управлявате и сляпо сгъвате хората си под предлог за национална сигурност и загриженост. Всеки от вас, който сте управители на вашия народ, се крие, пренебрегва, смея се над посланията, по силата на историята, която изплува в ръцете ви. Правите всичко това, защото никога и никога не сте вярвали в Божиите думи, но трябва да сте сигурни в това, ще се събудите, когато смъртта ви нападне и ще ви отнеме завинаги. Съвсем сигурен съм, че заради вашата арогантност и каменна сърдечност дори не мислите да се отдадете на всемогъщия Бог. По-скоро ще опитате, както сте правили преди и все още правите, глобалното затопляне, от което се тревожите, ще бъде по-лошо, по-специално онези, които се наричат държави АГ-8, ще видят какво ще се случи в техните собствени състояния, ще ги увери огнището, което ги поглъща. Тези, които ще оцелеят, идващите смъртоносни опустошения, ще бъдат малко на брой, а тези, които ще бъдат елиминирани, са многобройни. Като цяло времето на прелюбодеянието ще изсъхне с живеещите с него, и трябва да умре с него.
в каквато и система да се опитвате, да се съпротивлявате на настъпващата смъртоносна катастрофа, не можете да я спрете да не се случи, казах ви, основните неща, не всичко, но по процеса ще го разберете. Ще бъде по-добре да обясните на вашите граждани, ако се скриете, както сте го правили преди. Аз не се притеснявам от това, можете да опитате и вие, трябва да сте сигурни, че ще платите за това. Аз свърших съобщение, просто вземете този съвет и го направи по съответния начин. Едно, дайте копието на това съобщение на всички заинтересовани и ако вярвате, че той трябва да го знае. Две, преведете го на какъвто език да го искате, че трябва да се разпредели. Три, ако разпространявате това послание, то е еквивалентно на изпълнение на Божиите воли и заповеди, така че никога няма да бъдете оставени на тъмнината. Това е вашата гаранция. Ако се справите добре, размяната ще бъде, за да бъде видяна от милост. 4. Всеки път, когато разпространявате това съобщение, може да се наложи да срещнете някои препятствия, но не се притеснявайте и не му обръщайте внимание, а правете така, както ви е поръчано. Тези, които са пречки, никога няма да бъдат пропуснати, без да понесат наказание. 5. Всеки има право, дори да не го чете, или той може да критикува, или да обижда, каквото и да е, той или тя обича да казва, нека кажат, казвам ви, никога няма да ги видите такива, каквито са сега. 6. Всяко национално правителство и институции, които ще извършат негативните действия и се опитват да се противопоставят посланието от разпространението, уверявам ви, няма да им се даде милост. 7. Всяко правителство ще бъде принудено да каже това послание на всички свои граждани, но те ще продължат да го правят, след като изтърпяха някакво болезнено наказание. Онези, които избягват опасността и я изясняват пред обществеността, те са истински отговорни и истински личности. 8. Всичко обяснено в това съобщение ще бъде направено и нищо не остава отменено. 9. Трябва да се опитате да спасите брат си, сестра, майка, баща, приятели и роднини. Вие трябва да кажете на другите, както знаете, от другите, трябва да имат, за да знаят също. 10. Не време остава, това е вече нагоре, за това не се колебайте да кажете на всички, които вярвате, те са вашите загрижени. 11. Всеки, който е чул и прочел това послание, зависи от него, да избере, това е най-мрачният път или светлият път, и животът, или смъртта, и двата избора са в неговите ръце. Всеки от вас трябва да прецени следващите ви дни, като избира от лошото и доброто. 12. Всеки, който се е постарал, за да информира другите, е изпълнил своето задължение и той ще бъде платен от Всемогъщия Бог. 13. Ние сме надеждни слуги и синове на Бога Всемогъщия, ние сме Негови пратеници и говорители, в което имаме право да предадем Неговото послание на вас, човешки раси. 14. На всяка страница ще имате бележка за крак и трябва да я прочетете. Всички крачета бележки се отнасят до Светата Библия, думи на Всемогъщия Бог. Светът като цяло ще бъде съден по думите на Всемогъщия Бог. Това е Светата Библия, за която го познавате, за не по-малко от 7500 година години 16. Това не е Светата Библия, която сте променяли, изтривали, извъждали и тълкували, както ви харесва, но единствената четлива Библия. За справка е Православната Светена Библия Тевадо, че написана е на амхарска, така че можете да го преведете на всеки език, от който се нуждаете. В амхарски го наричаме Семания. Ахадо 17. Въпреки че другата свещена Библия се изважда и променя, за първоначална справка можете да ги използвате, но за да филтрирате и да излезете с истинската дума на Всемогъщия Бог, по-добре е да се обърнете към Светата Библия на Сманя Ахат на Етиопската православна църква. Тевадо в Амхарик 18. В амхарското редактирано съобщение, което съм написал, съобщението подробно, така че можете да превод него и да получите цялата подробно съдържанието на съобщения, както и да бъдат напълно да бъде информиран. 27 май 2000 година етиопски календар. Благодаря за Всемогъщия Бог, ние възхваляваме свещеното му име, оставяме нашия баща, Създател и Спасител Господ да бъде с истинското си доверие на децата, за онези,
които не знаят истината, слепи, сгънати от дявола, и които са мили, искрени и които имат разбито сърце, моля се пустън на любимия си баща, всемогъщият Бог ги спасява. Твоя с голяма искреност, от бедния слуга на всемогъщия Бог Романи. 1 Ескиел 14, 12, 20 Ескиел 16, 31, 34 Исаа и Ааш, 40, 6, 8 Доказиба, 7 Доставки, 6, 26, 35 Исаа и Ааш, 57, 11, 13 Съобщение битен са голям въета, всеки от вас, когато прочетете това съобщение, може да попълните много загрижени, казвам, че е добре, но вашата грижа трябва да приключи, като се молите, постите и се покаете на вашия любим Бог в каквато и вяра да сте и където и да живеете, каквото и да е вероизповеданието, попитайте го за неговата милост.